Господине, има дръжка. Дръжка си ти, пацу! Добре, господине, успокойте се, моля ви. Какво не е наред? Преди 2 месеца си купих лаптоп от вас. И след 2 месеца ползване се развали. И ти ми казваш да се успокоя. На спокойно ти изглеждам. Добре, дайте го на мен. Ще го прегледа мой колега. Не искам твой колега да го прегледа. Искам точно ти, защото ти ми го пробута. Добре, дайте го тук, сега ще го видим. Ето, показвам ти го. Виждаш ли го? Ето, виждаш ли го? Да, виждам го. Много ясно, че го виждаш. Нищо чудощо, че се е развалил. Моля, какво каза? Господина, май ви се пречува нещо, дайте да го погледнем. Абе ти, добре, просто няма значение. Добре, а сега нека отворим самият лаптоп да видим какво ще открием вътре. Да, най-добре ще бъде. Добре, това, което забелязвам на пръв поглед е, че има много прах. Случайно във вашата апартамент да има домашни любимци? Ами, има 2 кучета, 2 котки и 1 кенгуру, с които да се придвижвам по пътищата. Аха. Добре, също от животните може да се получава, защото те все пак си скубят козината, а и от прах. Добре, прахта голям проблем ли е? Ами да, точно във вашия случай, господине, наистина прахът играе голяма роля, защото лаптопът е малък, може да се замърсява по-бързо и така се нагрява много по-бързо. Бих ви предложил да си вземете една поставка за лаптопът. Добре, ясно. А моля ми предложиш някаква поставка за лаптоп. А добре, ако реша да сменя нещо, какво мога да сменя? Можете да подмените рамта, NVMe-то, батерията и термопасата на процесора, а при геймърските лаптопи е абсолютно същото, само че охлаждането при офис лаптопите е само на процесора, а при геймърските има и видеокарта, следователно и на процесора и на видеокарта. А и също като външни части може да смените, ако имате някой проблем с някой клавиш, или да смените самия дисплей. Добре, мисля, че ми обясни. Сега, какъв е точно проблем? Ами единственият ви проблем е, че имате много прах, бих ви препоръчал на 2 месеца 2 пъти да го чистите и да не го натоварвате чак толкова много. Ага, добре. Тук е нещо сега за почистване? Ами бих ви предложил безплатно почистване. Ага, сега да не мога да буташ нещо. Чакай, поставката? Бих ви предложил една много страхотна на пазара в момента поставка. Тя е Trust GXT 278 и доби с 4 вентилатора и 2 допълнителни USB-та. Нещо май се опитваш да ма да буташ. Няма как да е толкова хубаво. Ами да, ще ви набутам с 37 лева. Аз и знаех. Добре, хубаво, ще я взема. Ама да знаеш, че ако ни проработиш, ще се върна пак. Чао! Чао!